Коледни Загреб и Любляна. Кой от двата ни хареса повече? Тези два града са първите две спирки от нашето двумесечно зимно приключение с кемпер из Европа. Загреб е първата ни спирка. Посреща ни чудно коледно украсена. В централната й част има 3 базара. Най-красивият е на централния площад. Всичко тук е в естествени елхи, клонки, сняг и много уют. В края на площада са и коледните къщички. Вторият е Белият базар. Намира се в един от централните паркове. Всичко тук е в бяло, стилно и запомнящо се. А гости и местни и тук се забавляват. А третият е в Стария град, красив като него. Много светлини навсякъде. Запомнихме това място, запомнихме коледната му украса. Невероятен коледен Загреб. Следващата ни спирка е Любляна, столицата на Словения. По това време на годината и тя ни посрещна коледно украсена. Из града са разпръснати няколко елхи, но най-красивата е на централния площад. Градът изглежда много коледно. Заложили са най-вече на гирлядната украса. Гирлянди има навсякъде, по дървета, по храсти, по фасади. Но е разпръсната някак хаотично. На площада деца празнуват, а край реката уютни ресторанчета и тук събират местни туристи. И ние някъде тук, за тези два града, ние гласуваме за коледен Загреб.